Отваря вратата. Отваря вратата! Брат от моя град, правя ти обрат. А той започна от да ти каже честно, брат. Много ме е яд, че ви има такива. Много ме е яд, че няма кой да ви избива. А пак аз точно за това съм тука, да ви пратя директно от Фейсбука в буклука, да ти кажа, не знаеш с римите да си играеш. Трябва да свикнеш по-често да си играеш. Единствено лажи, то не като куче. Колкото да слушаш, но пак няма да се научиш, защото твоите изцепки са врели, не кипели. Пълни с лъжи и крадени от макаврели. Където ти е мястото, там ще те наместя. Не ме дразни да не те върна 96-та направо в родилния дом. Малък си за рапър, така че кръгом. Нещо рано хвъркна, но ще те смъкна, защото на позор удалече ми лъхна. До оне ден ме гонеше за автограф, а сега аз гоня теб с моя десен брат. Отваря вратата. Отваря вратата! С мен, хвани ми мисълта. Мога да мина бързо и през твоята глава. И да, само ще мина, не, няма да остана, понеже не можеш да ме усетиш, защото имаш забрана. И то от самия себе си, сложил си граница. Да, ограничен си, като стара страница, която е залепнала и не се прелиства. Точно за това е късъм взема да ми писва. Какво ти намирисва, да не е наизгорял. И ако е така, да, значи си познал. Що парченцата накъсани, вече ги запалих. Пропуснах да ти кажа с Богом, как забравих. Ще ме извиниш, нали, че не те похвалих. Казва, че си луд, но всъщност те са поудяли. През моя поглед, брат, успяли, видяли. Мисля, че е ясно за това, аре пали. Отваря вратата. Отваря вратата! С жорката, брат, сме като кибрид. Щом се запалим, горим като метеорит. Шибания шит привлича като магнит.